Кой да предположи, че ако към една купа добавим 400 грама намачкани банани, 50 грама кокосово брашно, 100 грама бадемово брашно, 30 грама протеинна прах, 200 грама белтъци, 10 грама какао на прах, 10 грама бак пулвер, 100 мл прясно мляко, есенция карамел, щипка сол, бъркаме добре. След като останалите съставки са добре разбъркани, накрая добавяме шоколадови капки и доразбъркваме сместа. С малко разтопено масло намазваме формичките и разливаме сместа по формичките. И печем за около 15-20 минути на 180 градуса. Се получават уникални протеинови мъфини, които могат да изглеждат така, или по какъвто и да е друг начин, в зависимост от формата, в която я печете.